И така, хора, това са моите папагали. Ето ги и тях. Това е Коко, единия, и другия му забравих името. Ето го и него. И да, ето е и клетката им. Да, много сладка, много са сладки. И клетката самата е много сладка. Той е като къщичка, хора. И да, това е от мен. Този ме кефи повече, защото има синьо. И този е много сладък. И така, хора, чао от мен. Ето е цялата клетка. Водичката ѝ е тук. И хранилката сме я сложили. Само че сега не могат да ядат, защото вече сме ѝ дали. Хранилката е в другата стая. Чао, хора! Пишете долу с коментарите вие дали имате папагали.